българите, обичат войната, както и аз не обичам. Че имаме отношение към Русия, във Варна си спомням. Аз тогава ви казвам, докато нямаше война, ние сме водили най-балансираната политика между Изтока, Запада, Азия. В момента, в който Руската федерация се превърна в Путинов режим и нападна Украина, ние имаме само едно място и то е на страната на евроатлантическата общност, на демокрацията и не можем да подкрепим агресия. Много, много хора от партията тогава виждах упрека в очите. Днеска събитията показват, че режима на Путин на частните армии. Що е то частна армия, която напада и убива украински граждани? Какво е това ново чудо? Чудовище по-точно. Едновременно с руската армия. Когато това става факт, нашата партия постави украинското знаме в централата и стои до ден днешен. И колкото повече да беше рисковано това, защото проруските сили възмъжаха, ние още по-силно потвърждавахме своето членство към Европейския съюз и НАТО с проектозаконите, които вкараха нашите умни и красиви депутати да помагаме на оръжието за Украина, да помагаме за диверсификацията от руските енергоизточници. Беше замминистър на отбраната на Украина завтра. От първия ден на войната България изнася огромно количество уважаеми медии. И вие продължавате да допускате лидери на партии да говорят, че един куршум не е изнесен. Пък защо да отидете в военните заводи и направите по един репортаж колко милиона снаряди и оръжие е изнесено и стигнало в Украина? Кой ви пречи да го направите? Уважаеми медии, вас питам, кой ви попречи? Защото цената, уважаеми медии, от завода до Украина е на 100% завишена. Най-ниската е 20% комисионна. 40% е средна. И е до 100%. А ние предложихме директно да се дава от завода на Украина. Сирич през тези години много, много богати посредни. Това го правят и редовните, и служебните правителства, и турмолява Мария. Не позволявай да се прави и сега. Това генерира огромна корупция в посредниците с оръжие. Нека министър Тагарев, ясно, за радост, това е единственото министерство, което мога да кажа, че имаме замминистър, генерал Запрянов, който партията познава. Това няма преди. Така че нашия външен министър, имам преди български, министър на отбраната, много внимателно. Службите трябва да следят процесите, които стават в момента в Русия и Украина. Във всички случаи това е гражданска война, във всички случаи това е метеж, във всички случаи това е изключително опасно. Защото тези групи, аз като главен секретар съм работил много срещу организираната престъпност. Много хора знаят и затова българите до ден днешен да избират на първо място. Тези само на 4-500 км от нас въоръжени
професионалисти, убийци. Дори след свършването на войната, те няма да се върнат и да станат доктори, учители. Те ще изпълняват поръчки. И затова нашето МВР, нашите служби трябва да бъдат изключително професионални. И прегледа, не да ми го поставят като точка смяна на ръководството, реформи, ама реформи, които да доведат до по-силни, по-финансирани, по-мощни служби. Затова съм за. А не да си сложиш депутата, шеф на служба, защото искаш всички постове в държавата са само на 3-6 депутата. И когато някой си позволи да каже не, той за не става, че неговото решение да прави. Затова започнах от тук. Иначе слушах внимателно и Дидо, и Митко, какво ли за теб не беше изговорено. Естествено, като има служебно правителство, като дойде президент, като дойде вице-президент, и те трябва да са там. Ние винаги сме били институционална партия. И няма как да дойде премиер, да дойде президент и кмета да не го посрещне, кмета да не е там. Защото и от вас съм чул упреци, студири нашия кмет там. Това ви е. Така е правилно да се прави. И че си прави, че всеки път те са ми се обаждали да ви кажат, идваха, идвате там, изпълнявате функциите си. Защото вие сте кметове на всички граждани от тези градове. Дали е било добро или лошо управлението? Търново е един блестящ пример. И за разлика от вас, аз не съм доволен от Търново. Международният път ви минава през центъра на града. Не мога да влезеш от Търново, бе, ти трябва да дойш 10 часа, бе. И вие един протест няма. Роса ме побъркава, видим с протести, докато те почнах път. На вас ви минава международният път през центъра на града. Спряха ви пъта с Русе. Избихте се. И за вас това е нормално, да не ми помня. Сега щеше да е готова Хемус. Е, там на 16 км. Щеше да е готова. Откак ГЕРБ не е в управлението, нищо не се е случило в нито един град. Нищо не се е случило в държавата. Това е безспорен факт, уважаеми медии. Пътя, Иван, за поморие, преди 2 години си караха по него, неоткрит. Трябваше му словят една маркировка. Пуснаха ли го ли не? А? Официално не. Значи още официално се готово. А, незаконно. Ма той е готов, само трябва турето осветление. Същото беше на търговище магистралата. 2 години. А представете ли си, МВР на Рашков тогава ни глоби, че караме по магистралата, а 2 години не откривате, за да забравят хората, че е направено от нас. Така ли беше, бе, кмета? И аз тогава бех умен. Взехме на кмета колата, така да отиде на неговата кола. С него бех. Готова. От единия на другия край обратно. Ей, другия, Любо беше. Взех кметовете и актовете отидоха. Глобяват ми, че караме по магистрала. И 2 години не я пусна. За да забравят, че е наша. Същата и Струма. Готови мостове, тунели, стоят. За да излезе, че все едно са работили, разбирате. А те не са. Залата в Бургас. Най-голямата зала в България. Трябваше да изложат озвучение. Всичко готово. Държаха я 2 години и половина, като видяха, че може да има правителство редовно, и я откриха така, нали, помежду другото така, защото така било. Но в Бургас няма човек да не знае кое е, кое е правителство направи тази зала. Няма град, в който всички в
хубави неща да не са направени от нас. А за София, ако заговорят, аз им трябва 3 часа. Но няма град, който е сега да ме изпитате, в който да не ви кажа болница ли, училище ли, университет ли, зала ли, магистрала ли, път ли, музей, опера, театър, детски градини. Те не могат да изкарват всички. Те са стотици. Не могат да се толкова. Затова се мобилизирате, действате, събранията пълно. Нали върват? Почвате събранията, номинирате и се готвите за месеци. Разбира се, че това, че няма бюджети, не е наша вина. Не е наша вина, но хаосът стана употребявана от всички политици в България след модела Борисов, единствената дума, която ни обединява. Че е хаос. Друго няма. Хаос, инфлация, високи цени, обедняване. Нищо друго. Нито един инфраструктурен проект. Мост, тунел, магистрала. Къщичка за птичка. Уважаеми медии, честито, продължавайте да ги промотирате. Кое ме притеснява? Притесняват ме записите, които изтекат по партията на промяна. Че с техни министерство искат да правят изборите. А и вчера, от това, което чухме от медиите, гаранции. Искат 7 гаранции. Което аз с моя опит Мария го разбирам, че те вече разбраха, че както работи Европа, трябва да се работи и България. Това става чрез коалиции. Дали са коалиционно споразумение, дали е думата коалиция, няма значение. Подписан документ. Ние такива подписахме. И с Реформаторския блок, и с Патриотичния фронт. И в него знаеме какво ще правим. Ние имаме една декларация, Мария Денков, и ние не следваме. Те си назначиха министрите. Да, съгласуват и с Мария, но те просто си ги назначават. Назначиха си зам министрите, без изобщо да ни питат, защото е приемал за енергетиката и от петрола. Никога не беше да потвърди въздеха. Никога! Но те си ги назначават, не ни питат. То химикалът в ден. Знаете, за министрите ги назначават премиер. Надолу по-головно подменя всичко. Без това никъде да е описано в декларацията. Ами поставят 7 нови условия. Защо? Или сядаме и направим коалиционно споразумение, което има в Германия, 100, 200, 300 страници, където дори и за манаджия в съединение трябва да има текст какво се прави. Това е коалиционно споразумение. Другото е сърдито Петко. И аз съм сърдит. Аз си направих, само с един министър говорих този на спорта, защото ми чувам, че не иска наш замминистър. Дали така? Не желая. Що ГЕРБ направили най-хубавите зали в България, най-много стадиони, най-много детски площадки, спортни, най-много физкултурни салони, най-много инвестирали в спорта и затова той не желая. Не има човек от ГЕРБ. Аз съм се опитал, така понеже го напипах телефона, случайно, и се обадих да го питам. Ей, Аджиба, казва си, че не искаш замести министър Максимов, може да приемеш съветник. Но аз не съм клошар да ти искам съветник една заплата, ей. Какъв той си ти там, какъв автомобилен състезател бил. И той ми отговори. И той ми отговори, Мария. Чувате ли как ми отговаря? Защото той бил защитил диплом на работа.
И тръгнало неговата ръководителка да стане за министър. То бил гъща. А лека, чакай, аз съм доктор на науките, аз имам наш колко ръководители, дай почвам и те не отечава. И той казва, ако... Аз ще настоявам. Не за друго, защото почваш да ме дразни. Той казва, аз си подам оставка. Ма ви това, аз укоръжавам, бе, веднага я направи тази работа. Укоръжавам. И между другото, най-коректно го казват и на господин Петков. Той казва, той е много добър автомобилен състезател. И аз тогава царски да стане министър, защото и той е добър. Така ли си ги мерим, автомобилните състезател. Но цялата му наглост беше, че той обещал на неговата ръководителка. Точка. С една дума, те узурпираха цялата власт. И сега започнаха да готват местните избори през всичко това. Окей. Почнах с Украина, с Македония. Защо ние направихме този компромис и вие ни се разсърдихте? Депутатите го чаха по стаите, като ме видят спрат да говорят. Кметовете мрънкят в чатовете. Защото, първо, след пет избора, трябваше да има редовно правителство. Трябваше да се решат тези въпроси. Единственият вариант можеше да върви с тези хора. С тази партия. С тази коалиция да наречем и нашата коалиция. Направихме всички компромиси. Върнахме мандат. Вие сте първи. Аз връщам мандат. Приемаме Денко. Е нашата Мария. Всичко направим. В един момент те решиха, че могат да командват и партия. Има предвид нашата партия. Че могат да командват и парламента, че могат да се сбият и с президента. Окей. Разбирам го. Само, че ние не сме съюзници в истински смисъл на думата. Ние никъде нямаме подписано това нещо. Пише реформа на службите. Само, че под реформа на службите се разбира шефа на ДАНС да е Петър Петров, техният депутат. С кой реформираш това? При положение, че премиера Денков е единственият ръководител на тази служба. Той може всеки ден да й дава задачи и всеки ден да прави. Не ме интересува поста на председател. В същото време те имат през МВР, под полиция, жандармерия, гранична, при Асен Василев, АДФИ, данъчните служби, митници, където ГЕРБ няма незаместник. И ще гърдене всеки, който е бил близък до ГЕРБ. В същото време в парламента те са в пълна изолация. Нещо повече. Другите са яростни към тях. Вчера казват, може да си свалиме собственото правителство. Свалете го тогава. Пак идва Радев. Със служебно правителство. Пак не на парламент. С една дума. Кое е малко да се успокоят? Кое е малко, това, което Дончев каза, с 15% от парламента да помислиш как да работиш, за да имаш мнозинство. И как да проведеш тези, аз не ги бих нарекал войни, противопоставяне, като и успокоиме държавата. Защото България и писна вече от на хората от войни. Искат нещо да се работи, нещо да се случва. Това беше между другото и основното в закона за конки. Защото в нашия закон има и един представител от всичките на президента. С цел да успокоиме. Те казват, или го махаме, или нашия закон. Само, че нашия се събра 160 депутата техния, никой. И те сега се разсърдиха. И казват, искаме да подпишеме споразумение,
в което всичко, което ние кажем, ще става факт, а вие само ще го подкрепите. Това ни казват с написано. Даже накрая казвам, обща позиция за законността на референдума на Възраждане. Аз не знам защо той е ужас от Възраждането, изпитват тези хора. Такъв страх вие не може да си представите. Ние ясно се казали ГЕРБ. Вкарахме България в чакалната на еврозоната в Европейския банков съюз. Активен участник в това беше и председателя на БНБанка Христо Радев. И ние за това казахме, когато става въпрос сега, понеже всички мандати са изтекли, да си изкара още един мандат, защото той се е доказал. И те се разсърдиха. Искам да им напомня, че Възраждане не са страшни. Възраждане ще станат страшни, ако почнат с административни методи да ги спират. Прочетох сутринта, направих труда, да видя как е формулиран въпроса на Възраждане. Вие чели ли сте за референдум? Кой го е чел? Я го кажи. Значи, колегите от Възраждане казват, че те са за еврото само в 43-та година. А ние казваме за еврото 23-та година. Ето ви компромис 24-та година. Парламента има право да промени срока. И Възраждане доволни, и ПП доволни, и ние доволни. Ето ви. Защото те казват, ние сме за евро. Според Възраждане, 43-та година вече българския лев няма да е ваш. Той няма да е лов. Няма да е лев, 43-та. Ти речи, моите внуци тогава трябва да се откажат от лев. Ако приеме за чиста монета, техния патриотизъм. Само че аз пък искам да им остава евро, България да е в еврозоната, и ето ви компромис да постигнем с тях от парламента за 24-та година. Прекласим 1 януари 25-та. Ето, още е стъпки. Ден правим на протестните стъпки. И сега, те ако са прочели този въпрос, парламента може да забрани референдума, но парламента може и да промени датата на референдума. Видите? Ние ще направим втората. Датата във въпроса. Парламента има право. Ето върху това можем да обединиме 240 депутата. Просто се променя дата. Защото и 43-та година младите ще имат същия казус като днес. И лева няма да е по-малък символ. Така че компромис може да се направи 10. Работете по този компромис. И всички остави. Дали желязко, юридически правилно ли сега? Белян Добрев продължава да ми клати финансовия министър. Да, ние сме казали, че подкрепяме 3% дефицит, че подкрепяме и бюджета, но в никакъв случай. Там кое е смешното, което казах, но за тези две неща, особено за дирекцията, и двете са важни. Защото ние обещахме, по време на предизборната кампания, да усилваме енергийните дружества, за да може да изградим ядрена мощност на Козлодуй 7-8 реактора и 1000, да можем да увеличиме мощността на Чирен на 1100 кубика, на 1100 кубика. Да направим памет Чаира, който го щупиха. Плюс язовира Яденица, а за това трябват пари. И който на времето обещавал, сега не може през това да си ги изпълнява обещания. И също сме обещавали. Така че Мария се въздържа на решението на Министерски съвет. Сега, когато говорим с колегите по коалицията, защото думата е коалиция и трябва да има писмен документ.
така както е Германия, Холандия, нали, даваме се за пример. За да може вие да спрете да ми поставяте въпроси, знаете ли какво става в Пазарджик, знаете ли какво става в Силистра, знаете ли какво става, и не знам, няма как да знам. Ако имаме споразумение, ще го изпратим на Мария, ще кажем точка 52Б, не се изпълнява от съответния министър. Отива при Денков и го коригира. Това значи споразумение. Всичко останало е, ако не е нашето, значи е лошо. Ако не е, не се съгласите с нас, значи сте с Възраждане. И ДПС, нали? Това е модерно. Повече компромиси, повече так и от двете страни. Ето виждате, ние дори се възбуждаме, когато говорим за тях, и то няма как да е. Защото паралелно със съществуването Мария на правителството, след 2 месеца ние влезем в предизборна кампания за местните избори. И основна цел на двете формации ще бъдат кметовете на ГЕРБ, а ние правителството. Сиреч, толкова бързо трябва всичко да се конструира, да се направи. Толкова майсторски трябва да се назначат областните управители, защото те казват реформа в службите, защото били на Радев. В същото време областните управители на Радев месец и половина продължават да управляват. Това не ги притеснява. Замминистри на Радев си останаха. А за нашите отварят Google и четат да видят дали има нещо лошо. Там се правят проверки. Зарчева, между другото, се извинявам, че цитирах един SMS, но грешката дойде от това, защото не беше към мен, а беше към Деси и аз и се видях като заплаха и затова избухна. Извинявам се на госпожа Бориславова, но тя пожела, че 13 дена, ние вчера прегласувахме, пожела да изслушаме съдебния министър, изслушахме го и вечерта имаше протест срещу съдебен министър на партията на промяната и да България. Не го отсваща. И заплаха, че си свалиме правителството и ще отидеме пак на служебни правителства и след избори отново трябва да правиме такава сглоба. Виждаме се крайно глупаво, детинско, емоционално и щеше да е много добре, ако ние сме два футболни отбора или които по-скоро ръгби отбори и да си се готвиме за следващата среща. За нас стоят стотици хиляди, за тях стоят стотици хиляди и за другите партии стоят стотици хиляди, които са в парламента. България. И стои една държава, която тая сложна международна обстановка. Война. Не, не сложна. По-сложна от война не може да има. Това са държави с ядрени арсенали. Те, ако вече е застрашен режима директно от това, което все пак излиза към този момент, и кое Мария да се информират, да те информират, да ти да мога да кажеш, но поне обществеността да знае какво се случва по този регион, това е Черно море. Каховка се изтече в Черно море. Варненските, бургаските, казвам го събирателни кметове, казват, че туризма не е светушка в момента, а това е за заплаха и за бюджета. Сериозен. И ние в тази ситуация ще сърдим, кой ще, по-точно той въпрос е, ние трябва да гласуваме, да приемеме само на ПП и ДБ кандидати за регулатори, защото нали, министрите, тези постове вече ги раздадоха и сега го станаха, искате регулаторите и с 36 депутата да управляват цялата държава. Е, това е желание. И ако случайно си позволиме да дадем кандидат, той трябва да бъде омаскарен съответно и парк. Те имат право. Що имат право? Още не мога разбера. Но си живеят с това усещане. Ще имат право.
И когато виждат, че се сриват, не заради нас, те се опитват да кажат, защото са били близко до нас. Не? Ние виждате само най-ръководните органи от партията, където Фердинанд се кълнал срещу. Само кметове и общински ръководители и депутати. Ти рече един протест. Може да направим един протест, защо затвориха Хемо. Така и така сме го дошли за тук, така и така търновци, това не ги интересува. Това да се изокаме по един път, че сме против това, че си. Няма Хемос, няма нищо. Е, часове не мога излезем от Търново. Защото това е положението. Нямате си русица, ако имаш една русица, за Хемос да подминава за Варна да отива, но за съжаление, кой е населението? Харесва си. Седиш си задръсваме, това са социални контакти. Слушаш си музика, слушаш си радио, слушаш си такова, махаш на съседите. Но, докато минеш от единия квартал през от другата страна, ти се запознаеш с много хора. Между другото, аз съм сутрин така от Банкя. Понеже направих на Младост, направих на всякъде. Южна тъга, Северна тъгента, Западна тъга, какво ли не беше. И оставих само отсечката от Борис до Банкя за последна. Нали да не казват, виж и на преси, като Тодор Живков го правят. Ама, това не възстане никога са. Средната скорост, данче е около километър час. Километър. И аз отварям прозореца на колата, карам си, те мръднаме 2 метра, 3 метра и пак, нали, така се придвижвам. И все нови хора. И аз ги питам, хубаво ли е? Дайте, какви дупки, кал, от всякъде, ям, само две платна, никаква скорост, никакъв шанс. Няма легнали полицаи, защото не се налага. Без тия общината отлегнали полицаи, никаква скорост няма. Добре, апи, защото ние бяхме оставили 350 милиона в сметката да направят и тази част на София. И гръховите излюлени, младежите, там обяснявайте ми. И няма да стане готово. Няма да стане готово. Ще стане готово, кога яките на Шишков цъфнат. Тогава ще... Защото тези уважаеми медии, те се сега пак ще кажа, стигат, не се заяждат с тях, ама аз се заяждам, защото цялата предизборна кампания ядки въдиха като бесни ядки, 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 ядки. Къде са ядките са? А? Къде са ядки? Една ядка да... Закарайте ме нещо направено от тек, да извада една ядка днес. Една искам да извадам да бъркне, да кажа, ето една ядка извадих ми, ние насадиме на тази къде вървите. Няма ядка. Ама беше само от сутрин до вечер. Шишков в ядка. Криви се. Пада човек. Макар че обадих, но си извиних, но си тогава, че бъде хога. Дай се викам, памалия не ми е враг. Но факт. То беха ядка, па се изкривило. То отидо до тъмери дупка. Сега карам и гледам това 2 години стои. По пътя от София насам, вместо мантинели, това е ново въведение в Търновско, лентичка червено и бело, червено и бело, вместо мантинелата щупена, така камион е падал, примерно, червено-бела лентичка. При следваща катастрофа да мога и да директно да е, да чупа. И това се нарича безопасност на движение. Но вие не ходехте да снимате това, а снимахте на Шишко всеко взимане на яд. А по той поне годно, човекът отиде взема от граф Игнатия. Те, от, бити ми при нея. Отиде взема от жълто поле. От, всички не знаят. За един час вършат работа. Цял ден емисии. Цял ден. А сега, като минавах глаза, я гледам Хемос, как я оставихме. Те са моите, така да се виждат далечината. Стои така. 2 години и половина вече. Нищо. И това няма да имате. Щом взимат парите от енергетиката, няма да ви ги дадат за Хемос. Бъдете сигурни.
Така че стоите, социални контакти, хубаво. Лошо, че аз си говоря с много хора, защото като мина от тук, няма как да прелетиш Търново. И почвам, на всеки това го казвам. Хубаво ли е? Виж колко го задръсвам. Саби е добре, нали? Асфалт не се яде, нищо. Изядохте го. Няма го. Това е, скъпи мои. Хората чакат ГЕРБ да се върне реално в управлението, за да довърши. Две години ни оставаха, не щете да им оставим и Хемо, да се пенсионираме и да се... Русен бял. Търно, красива работа. Тунела на Габро. Красива работа, две години. Приключи. Следващите 10 надали се акумулират пари за подобно нещо. По-скоро не. Съжалявам да го кажа, защото вие трябва нещо обещавате за изборите. Шумен щеше да има хиподром. За мен е хиподром, за мен е всичко живо. Но това е положението. Топло е, няма ви задържам. Накрая ще завърша с две неща. Първо искам вие. От аз я знам. Но когато сме си говорили, много от вас са ми приказвали как е от депутатите, Андрей и другите, големи заплати, мазна работа, това. Вземе си чантичката в Брюксел. Мария е еврокомисар с прекрасен ресор. Когато потрябва на България, не на ГЕРБ, на България, тя остави заплатата, остави този живот там. Хубаво. Но напрегнат. И дойде при свръхнапрегнат, кален, подъл, лицемерен терен, да се опита да направи което може добро. Сиреш! Имаме и такива хора имаме от партия. От всеко стадо има черна овца, не знаме. Но имаме и такива хора. И второ, който може на Преображенския манастир, където иска да види чудо, който не е бил, да види чудо. И ние, заедно с мои приятели, партията, дарихме на игумена да почисти църквата, на която и колелото на живота. И от свещите, тя от 1300 и коя година идва. Някъде там, от Захари Зограф, рисувана, даже много интересно да го чуете и думена. Договора му има и че особена храна, той имал такъв по-особен стомах и е трябвало да яде пилешко такива. И договора пише и каква храна трябва да се подготвя. Но такава красота, която 1000 лева на квадратен метър струва да бъде реставрирана и изчиста, ние, всички ние сме осигурили, те са там вече, средствата, няма да ги казвам колко, защото никога това, което се прави за Господа, не трябва да се превръща в политика или хвалба, то винаги е малко. Но който не вярва в чудеса, ще види как камбанарията и тази църква става едно огромно свлачище. Стотици тона скали се изсипват отгоре. Между другото, там е била и на цар Фердинанд резиденцията. Отнася административните сгради и ще видите от двете страни на църквата огромни, ама огромни, стотици тона, две скали от двете страни. Просто пред камбанарията се разделят и падат от двете страни на църквата. Една дръскотинка не е от църквата и камбанарията.